Агресията не е решение. Да, добре, ей сега. Само да свърша доклада и ще го направя. Не мога сега, много работа имам. Да, ще ми разкажеш за Ива по-късно. Айде. Човек, моля ти се, спри да ми звъниш. Разбрахте още преди 15 минути. Не съм октопод. Изчакай да свърша това. Знам, че ти е важно, ама на Боян му е важно. Да, ще се разбера с Кръстев. Абе, малоумна ли си, бе? Ще те чуя после. 100 неща са ми на главата. Аз на примат ли обяснявам? Ще ти звънна после. Това е жена му. А Ива е малката им дъщеричка, която току-що е проходила. Многото работа и крайните срокове често довеждат до така наречения бърнаут. Но не трябва да позволяваме на изпушването да се превръща в агресия, особено към близки. Нали запомни, няма значение кой си. Няма значение имаш ли големи мускули или дебели връзки. Няма значение дали някой те провокира и какво заслужава. При никакви обстоятелства агресията не е решение. Кампанията "Агресията не е решение" се финансира от Министерството на младежта и спорта и е част от Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2017 година.